Здравейте, скъпи приятели! Днес ще поговорим за това, кои сме ние всъщност. Същества, личности или нещо по-голямо, което се крие в нас, около нас и нещо, което можем да изразим с думи и мисли. Или всичко това обединено в едно. Когато говорим за въпроса, кои сме ние, можем да си зададем автоматично и да отговорим. Повечето хора го свързват с нашето име. Да, аз се казвам по еди какъв си начин, живея еди къде си, имам такава и такава работа, занимавам се с това и това, моето семейство и го обрисуват. Още от малки ние знаем, че нашето първо нещо, с което се идентифицираме, това е нашето име. И то всъщност е първото ограничение, с което другите могат да ни разпознаят. Но дали нашата личност и това, което сме всъщност ние, се свежда само до това? Границите, които сами си поставяме и поставяме етикети на някого, сочейки го с пръст, всъщност ограничава и показва нашето истинско отношение и виждането на света, нашия мироглед. Ако се спрем на това, което, например, казва Екхарт Толе, интересният момент е, че има две нива, по които човешкият мозък работи. Едното е да свързваме нас самите с психологическата форма, т.е. в случая тя ни помага, за да играем различни роли в нашето общество. Било то на баща, майка, роднина, приятел, колега, началник, подчинен и т.н. И това е хубаво, но разбира се, не е достатъчно и не е пълно, защото колкото и да изиграеме ролите в нашето общество, да се социализираме, така да се каже, това определение за нас самите никога няма да бъде пълно и ще остави винаги чувство на празнота. И има два начина. Единия психологически да се сравним аз съм, моето тяло, а другия е, разбира се, какво си мислят хората за мен или какви истории съм преживял, какво мога да разкажа на света, защото всеки човек си има своя биография и свое минало. Дали обаче до тук може да спрат определенията, които ние сами си поставяме? Защото често пъти срещаме хора, които ни убеждават в това колко много са преживели, колко много опити имат. Те ще разкажат за себе си историите и ще кажат да, ето през това съм преминал и това съм аз, изградена личност, която може самостоятелно да взима решения. Но при една екстремна ситуация именно може да отключим точно това осъзнаване, че ние не сме автоматични. Нашите реакции и модели зависят много от това, което вярваме, това, което мислим за себе си и за света и от нашите убеждения. Можем да променим нещата, които не ни харесват. Въпреки че използваме често думата трябва, тук е необходимо да се замислим дали наистина искаме да вземем такова решение. И отговор е прост. В критична ситуация си помислете как сте преминали. Дали първо е било мисълта или по-скоро чувството за ориентация. Как да излезнете и какви мерки да предприемете, как да действате. Например, при тежка новина, когато сте чули за тежка диагноза, за ваш близък, познат, дори за самите себе си. Дали тук първото реакция ви се включва мисълта или по-скоро сте започнали интуитивно да действате. Тоест именно тези вградени автоматични реакции, които ни показват кои сме в действителност. И в същата ситуация, как бихме могли да го променим? Първа стъпка е когато осъзнаем нашите действия и си зададем въпроса: кой съм аз в този момент и как мога да действам, така че да помогна не само на себе си, но да дам примери на другите. Защото всичко е свързано в едно. И се оказва, че ние сме част от това, което всеки нарича по различен начин. Природа, Бог, източник. Едно единно, любящо, разумно цяло. И в такива моменти можем ежедневно да си напомняме, че ние сме цялостни завършени личности. Когато истински се обърнем и признаем, че нашия опит, нашия живот може да послужи
за общото благо. Да допринесем за всичко, което е. Благодаря ви, скъпи приятели! И ако желаете, оставете своя коментар или въпроси под видеото и заповядайте в нашата Viber група. Там можем да споделим доста от нещата, които наистина усещаме, чувстваме и знаеме, че са така. Искрено благодаря и приятен ден!